А, батерията ми излезе мен това. много... Брат, излезе ми Ясно. това за батерията. Леле. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на League of Legends. Преди да започнем, искам да си изясним по няколко въпроса. Така, първи, много от вас ме питаха защо мобилната версия. Та работата е там, че отраят желаят да играя мобилната лига и съответно да създам отбор на нея. И както вече разбрахте, да имаме възможност да представляваме България. Второто и третото горе-долу вървят заедно, тъй като едното е в кой регион играя, ЕОНЕ. И съответно, за да влезете в гилдът ми, трябва да сте и вие в този сървър. Като както виждате, вече имаме мембъри и трима от играчите са определени. Остава да изберем двама, като съм написал в гилд чата. Една секунда само да видя къде беше той. Аха, ето тук. Съответно да си напишете дискордите, за да мога да ви дам роли и да се разберем кои двама още ще участват. Така че ще помоля хората, които вече са в гилда ми, да отговорят и да изберем тези хора, защото времето за матча наближава. И другото, което е да ви подсетя, че линк към играта им ще оставя долу в описанието. И ако не сте дали покана за гилда ми, може да го направите. И да се надявате, че ще сте един от избраните, тъй като пак казвам, двама вече са избрани, остават още двама, така че стискайте палци. Освен това, днешното видео е по-точно нещо като компилация от моменти от игрите, а не цялата игра. И се надявам да се е получило по-забавно от предният път. Разбира се, ако клипът ви е харесал повече от предния или като цяло ви харесва, не забравяйте да оставите по един лайк. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, днес по някое време ще съм на жива Facebook страницата ми, така че може да я посетите и да дойдете да гледате. А сега ви пожелавам приятно гледане. Тръпки ме побиват. Ей, чакай малко, чакай малко! 60 FPS, стой! Да, си го наприх. Хората пак ще се оплакват, въпреки че и на 3 се върви еднакво. Хора, проблема идва от това, че връзката между телефона и компютъра е безжична. Не ми позволява да го свържа по жичен път, така че да няма никакъв плак или прекъсване. Това е проблема. Проблема не от FPS-а, повярвайте ми. Давай, мой сапорт е... 35 минути го чакам, на екрана не слага сапорт. Хора, в отбора вече имаме ботлам комбото, аз и Фрото. Имаме джънгъл и остана от хората, които са в гилдията за момента, да изберем кой ще играе мид и кой ще играе топ. Да, Аксефей. А? Аксефей. Ама аз съм приел. А. Не си викам, има един остана човек, кой да е освен Васил 30 минути. Чакаме. Нищо друго не очаквам. Аз те тролвам, аз съм. Не, лад, какво кажа. Показва ми, че мал файт е сапорт. Взимай мал файт. Не, брата, ще вземе близк ранг. Аз имам лупс, ако искаш му да сменим ролите. Не, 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 сапорт е включен. Добре. Те имат Z. И то Galaxy Slayer Z, аз този го имам на компютъра. Arcane Jinx. Jinx също Jinx. Ау, гадното Тимо. Danger. Ама не да там бе. On my way. А, ще пък къде отива бе? Тя не е мид. Чакай, аз обърках, че тука така си играе. Леле, кога тръгнаха ботовете бе? Жиньонки. Чакай, чакай. Тимото брат, малко ме... Нямам, нямам а, магия, нямам да магия. На някакъв един търец. Има магия. А, шит, мисля. Не! Не, мисля. Давай, давай, потихото, умира. А! Фро! Идвам. Заминах. Хода, при някой. Сюрприз, мъдър... Според тебе, какво правя? Право. Право, златен Фродо. Бърках магийката, чакай, къде отиде този? Можеш ли го дръпнеш? Нямам. Абе, чакай малко, че връзката ми малко прекъсна. А, интернет! Абе, убий го, бе! Фасиле! Не, бе си. Не, бе. Ми прекъсна! Интернетът ми прекъсва, не знам какво става! Не, бе, майко.
аз може да го взема, но викам дай му само толкова киловете, ама не, удари не мога да цели после. Не, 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 не. Брат, губим 2 на 8, лошо ми е. Та ще я убием спокойно. Давай, Фродо! Колко? Давай, убий, отцепнуваш. Не умирай! Не умирай! Не умирай! Не умирай! Фродо, имам ут, искаш ли да го изпраскаме тоя? Давай. Чакай. Ако го уцелиш въобще. Ще го уцеля, гледаш ли? Давай! Гледаш ли? Уцели го! Да, бе, сколко взе го. Човек уцеля! Браво, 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 браво. Не, браво, бе, браво, бе. Съсипахме ги. Не знам защо, обаче имам някакъв МС човек. А, играта ми заби. О, не. Та, ти изяде. Видях ли? За малко. Жив ли съм? Да, бе. Брат, на моя екран се телепортирах просто. Мали, тежък трайхард. Фродо! Фродо! Хайде! Затова ли чаках 30 минути? Се бада да сме ти смъркнула. Аз специално за онзи матч ще си взема iPad. На всичко да говоря, как съм си с тебе тумба такъв. Така, Фродо, гледай сега как се прави. Да си объркам магията още в началото. Тръгваш надолу, да знаеш. Прекъсна ми звука на телефона, нямам идея защо. А то всяка игра ти изписва къде е дуо и къде е соло. Ясно. АФК! Репорт! Спокойно, проплеера е тука. Да. Зоната трябва фокуснем. Леле, обърках си магията, брат, която вдигнах. Да. Браво, браво, миньона Джия. Майстор на гипс картони. Давай! Е, ти си нереален. Не питай. После аз съм бил виновен. Репорт. Добре, аз беквам. Ти имам 2000. Давай. Смайт! Игнайт. Игнайтно съм я, но... Ще оцелее ли? Да. Ох. Лутнаха ме. Зерница. Давай, Фродо. Е, какво, бием го? Брат, бием го, ако не ми лагваше. Съжалявам. Усещам как е интернетът си. Къде съм? 999 пинг! Кой го уби, брат? Не знам какво става човек, наистина. Ао, взеха дракон. Добре, Тогарин, какво от сад тук ли ще си стои? Назад. Беги, Фро. Аре, бе, направи му нещо. Ето, бе. Да. Лак. Копеле. Аз я убих, де. И май ще умра. Включих си... Включих си шилда, брат. Надявам се на 10 лет да се случва това ранки, че не мога ги търпим те. Той нашото Ясу, да не... Да, няма да го коментирам. А, типа си стои в улта на Лукс. А, виж са, 3-0-1 съм. Дай да блъскаме мидъла. Жилард. Е. Внимавай. Лутна ли? Няма да питам. И буквално Ясуто го уби от Лукс. Моля? Лутнах. На малко е, дали ще умре? Няма. Пази се! И буфал не знам, нали не си на Йосто как губи. Брат, ама тя соната им прави бой. Замина. Кажи ми Йосто как губи от Алукс. Тя знае къде се намира. Йосто. 2-7, какво ти кажа. А ти видя Лукс как играе. И тя 8-3. Лукс е слаб. Мхм, майна в хидена. Дай, поне до половината ще го свалим. Давай. Дай. Тръгвам. Стой. Браво. Споко. Браво. Супер, направихме. Супер, чакай, аз имам 2800, беквам да взема предмети. О, я виж, ясното какво прави.
безполезния. Поне това да прави. Да, нали? Топай ме на малко, между другото. Леле, беги, беги, беги! Фродо, е сега си заминах. Беги, бягай, бягай. Бягай, бе, човек, бягай. Тя не ги можем. Вито и аз. Убиваме го, убиваме го. Мамин златен, бау! Ти видя ли аз го фанах това? Ама аз съм мъртв този път. И ще ти ги взема, майко. Ех, избягаха ми, брат, чак да ги убия, иначе. Много се сплитнаха. Мисля, че имам преди напред тяхната джинкс, ако не се лъжа. Със сигурност би трябвало. А, лошо. Ми брат, аз направо тяхната джинкс си изяждам. Ох, ако не ми лагваш, обаче ще е много хубаво. Добре, давай мундото. Не, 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 ости, ости. Салама малеком! Аз обаче умрях. Нищо, ние ги дабълнахме. Даже ако не ги трипълнем. Остави, остави. О, не! Умирам. Шит! Нищо не ще взе. А, батерията ми излезе това. Брат, излезе ми това за батерията. Леле. Беги, Фродо. Добре, блъсъхме им по мината тауър. Брат, аз тоя гледа какво го правя. А той виж мен какво ме прави. Ааа, флашна, мизерник. Аз директно цъкнах ауто да го фокусира. Какво става? Не станаха ти какво да става. Ами ще щупа тоя телефон! Аз щях да съм 8-0. Те се реднаха. Браво. Не, не, не ги еднаха. А, миньончетата. Чудесна работа. И сега няма си взема еската, нали? Защото щях да съм еска. Да виж ми, брат, то не може да ми зареди викторито. Чак сега. Ами едната игра за жалост я загубихме, а другата я спечелихме. За следващият път ще видите подготовката за големият матч срещу Готика, който ще бъде не на клип, а на живо. Ако клипа ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.